уважаеми зрители. Вие сте с Поглед Инфо. Аз имам честа да приветствам господин професор Захари Захария в нашото студио. Професоре, нека да си поговорим за Китай. И по-точно, наскоро в България беше издадена книгата «Управлението на Китай» на президента Си Цзинпин. И на представянето на тази книга вие казахте някои интересни неща, свързани с биографията на самия президент. Тя може би е доста непозната по нашите географски ширини. Всъщност, оказа се, че президента Си Цзинпин е стигнал до настоящия си пост на върха на китайската властова пирамида, преминавайки през всички нива на управлението от най-низките. Вярно ли е това? Абсолютно. И определено трябва да се каже, че авторитета, който има той днес в Китай, и бих казал дълбокото уважение, с което се ползва сред политическите елити в света въобще, са до голяма степен резултат от изминатия от него професионален и жизнен път. Това, което аз отбелязах при представянето на първия том от неговите избрани произведения, свързани с развитието на Китай, с управлението, с динамичните процеси на промяна в системата на държавно ръководство, са до голяма степен плод на един действително много така за повечето европейци необичаен път до първото място в държавата. Път, който започва от неговото доброволчество, когато е едва 16 годишен и когато се включва в работата на един кооператив в Китай, най-обикновен. Само по себе си... Селско-стопански кооператив. Да, селско-стопански кооператив. Още повече, че той идва от големия град. И другото, което е още повече, че той не е от, може би не знам дали е най-точния израз, от случайно семейство. Неговия баща е сподвижник на Китайската комунистическа партия, активен член и лично познат и с Мао Цзедун още от времето на Големия поход, още от началото на създаването на Китайската народна република и заема доста възлови постове в административната и в партийната йерархия на Китай. Особено до началото на културната революция. Така че от едно такова семейство, нали, ти да отидеш в един обикновен селско-стопански кооператив и то при положение, че днешните кооперативи в Китай нямат нищо общо с тогавашната социално-икономическа картина. Тя е свързана с недоимък, тя е свързана с мизерно хранене, тя е свързана с един, бих казал, къртовски труд на обекти, които изискват и огромно физическо напрежение, но и до голяма степен сигурно са били и чисто психически изключително изтощителни, особено за един млад човек. Но явно в него вярата и дълбоката му убеденост в правотата на каузата на социализма, каузата на комунизма е била много по-силна и от всички тези трудности. И това му позволява не само да се впише в един такъв колектив, но и след това да започнат хората от този колектив да го уважават като част от себе си, да го приемат не като чуждо тяло, едно градско момче, което е дошло по някакви причини при тях, а като действително член на този колектив, който живее с болките, терзанията и, разбира се, с надеждите на всеки един от тези обикновени китайски селяни. След това, между другото, той преминава на работа и в сектора на добивната промишленост и така нататък, за да не разказвам цялата биография. И всичко това, за да достигнеш постепенно
особено след като вече е прият и за член на Китайската комунистическа партия, до нивото на Централния комитет на Китайската компартия, до това да бъдеш след завършването на висшето си образование сътрудник в военната комисия, един изключително важен орган в управлението на Китай, да натрупаш по този начин, освен житейски, но и бих казал много полезен административен управленски опит. И то в различните сфери от системата на управление на Китайската народна република. Тоест, от една страна в ЦК, той работи в сектори, свързани с регионалната политика, но от друга страна неговата работа във военната комисия му помага изключително много да се доближи до проблемите на китайската армия. Всъщност, тук да ви попитам, известният руски востоковед Вавилов твърди, че, за да го перифразирам, Си Цзинпин е любимото дете на Народно-освободителната армия. Има ли нещо вярно в това? Вярно, дотолкова доколкото на един много така съществен отрязък в неговото израстване в управленската и в партийната иерархия на Китай е свързан именно с този период, когато той работи като сътрудник на военната комисия и когато се доближава до реалните проблеми на китайската армия, включително, разбира се, и до всичко това, което под една или друга форма задържа преодоляване на изоставането на Китай в военната сфера и във военно-политическата, разбира се, и което изисква не само, бих казал, вярна политическа оценка от страна на партийния елит, но така също, разбира се, и включването на проблемите на армията като сектор с първостепенно значение в социалистическото изграждане на Китай и в утвърждаването на това, което той формулира в последствие като комунизъм, като социализъм с китайска специфика. И така че това е напълно вярно, още повече, че през този период той има и възможността да се запознае и с много представители на управленската част от Китайската народо-освободителна армия и в последствие някои от тях, разбира се, влизат и в неговите екипи вече като ръководител на Китайската народна република. С какво визията на Си Цзинпин за управлението на Китай е по-различна от тази на предходните китайски лидери, като Дън Сяопин, Мао Цзедун, Дзян Цзъмин и така нататък? Това според мен е една грешка, която допускат много политически наблюдатели, които се опитват едва ли не етапа на Си Цзинпин в развитието на Китайската народна република, да го противопоставят или по някакъв начин да го изолират от това, което е развитието на Китай до него. Какво имам предвид? Първото, което е, че трябва да си има предвид едно важно обстоятелство. Си Цзинпин е първия китайски ръководител, който е роден, изцяло израсъл и формирал се в условията на комунистически Китай. Тоест след 1949 година. Това може би формално да не е толкова важно, но има огромно значение, защото той е оставил траен отпечатък в неговата визия въобще за Китай и за бъдещето на Китай. Второто, което е като рожба на китайския социализъм или на китайското комунистическо развитие, той, между другото, няма как да не е наясно с всичките усилия на предходните етапи, но и с всичките, разбира се, грешки, допуснати в управлението на страната и да не се опитва не да противопоставя, а да надгражда. Тук, между другото, това е свързано и с спецификата на китайския менталитет, на народопсихологията,
на китайците. Ние сме склонни винаги, нали, да градиме често пъти своето развитие на базата на отрицанието. И дори унищожението. Дори, да, точно така. Докато в Китай такова нещо няма. Дори само тук ще дам един такъв пример. По какъв елегантен начин китайското ръководство излезе от регресивния период, от периода на, бих казал, тотална заплаха пред бъдещето въобще на китайското общество и на Китай като единна суверенна страна, вследствие така наречената културна революция. И пред китайското ръководство по това време, при положение, че Мао Цзедун е още жив, застава, разбира се, този въпрос. По какъв начин те биха могли да съхранят авторитета и уважението на китайската нация спрямо Мао Цзедун, който за тях е не само една легенда от миналото, но олицетворение на всичките амбиции и желания за един по-щастлив, по-мощен, по-напредничав Китай, но и от друга страна, разбира се, с другото обстоятелство, че културната революция нямаше да се осъществи без неговата благословия. И не случайно, между другото, хората, които го направиха от типа на Лин Бяо или пък особено на неговата съпруга, нали, много трудно могат да бъдат приети, че са предприемали каквито и да са действия, без да ги съгласуват предварително с него. И така се стигна до момента, в който фактически Мао Цзедун почина, и това стана точно на границата вече към прехода от културната революция към новия Китай, нали, който премина изцяло под знака вече на политическата, бих казал, култура и политическите визии на Дън Сяопин. И тогава, значи, Мао Цзедун като почина, те можеха, разбира се, следвайки примера на Никита Сергеевич в Съветския съюз, те можеха, разбира се, да почнат да говорят за култа на личността към Мао Цзедун, за изобщо да бъде принизен, ударен в земята, нали, в името на новият лидер, новият ръководител. Но това нещо, разбира се, не се случи. Точно обратното. Първото, което е, те построиха мавзолея в центъра на площад Тянанмън на Мао Цзедун, като място на поклонение, като място на отдаване на дължимото на тази действително историческа фигура, не само за Китай, но и за света също като цяло. И успоредно с това направиха един процес срещу бандата на четиримата, така наречената. И на този процес така насочиха, извъртяха нещата, че до голяма степен излезе, че те са злоупотребили с високото доверие на вожда Мао Цзедун и че са правили неща, които са тотално вън от неговите представи за бъдещето на китайския комунизъм. И от тази гледна точка, нали, съответно, това именно им, особено тук изигра много важна роля, изказването пред съда, то е много любопитно четиво, на съпругата на Мао Цзедун, която, между другото, явно на базата на много сериозни предварителни разговори, щадейки името на Мао, авторитета на Мао, съответно поставя въпроса, че те са действали самоволно, а че до голяма степен великия корупция е оставал вън от техните проекти и планове. Може би и точно това обясни защо нейната смъртна присъда първоначално беше заменена с доживотен затвор. Обяснявам всичко това и дам този пример, за да можем да вникнем в психологията на Китай, в психологията на съвременното китайско ръководство. В Китай, между другото, имаме само един случай на
отстранени, то с решение на Централния комитет, генерален секретар на ЦК на Китайската компартия. Това е този, който е генерален секретар и председател на Китай по времето на събитията на площада Тяннанмън. И до голяма степен той се превърна, това е моето мнение, в изкупителна жертва, нали, за това по какъв начин те биха могли да успокоят както вътрешните, вътрешнополитически, идейни и прочие, страсти в самия Китай, особено разлома, който се беше получил между надеждите и желанията на младото поколение и сравнително бавния ход на реформите до този момент. И от друга страна, разбира се, да успокоят малко или повече страстите по отношение, като отношение към Китай, вън от пределите на самия Китай. Най-вече, между другото, свързано и с отношенията с Съединените щати, отношенията свързани в последствие с Съветския съюз, респективно с Русия и така нататък. Ето това показва колко действително гъвкаво, бих казал, често пъти така не първосигнално действа китайското ръководство и обяснява защо днес Китай има лидер като Си Цзипин, който между другото градивно се явява един естествен етап в развитието на Китай и между другото не случайно той самия избра, нали, тая своя роля да минава под знака на социализъм с китайска специфика. И другото, разбира се, пусна в оборот няколко неща нови, които до голяма степен, разбира се, осмислиха в чисто идеологически, но и в стратегически план неговото присъствие начело на държавата. Едното от тях, това е китайската мечта, нали? И второто нещо, което е, това е трите, т.е. двата хоризонта, те бяха три, но в последствие станаха само два. Тук искам да ги припомня, нали, тези два бяха основните, бяха 100-годишната от създаването на Китайската комунистическа партия и сега остана единствено последния хоризонт, т.е. 100 години от създаването на Китайската Народна република. И всичките планове, всички проекти, свързани с бъдещето, минават вече под този стратегически план и до голяма степен, разбира се, дават възможност малко или повече да за ориентация и за определена доза предвидимост в бъдещите визии на Китай, както за себе си, така и за света на 21 век. И в последните минути на нашето предаване ще ми се да ви попитам за двете сесии, това ключово мероприятие, нещо, което пък съвсем не ни е понятно в България, но като гледам в китайските англоязични издания, тъй като не мога да гледам изданията на мандарин, се слага много особен акцент на двете сесии. Защо това събитие, това мероприятие е важно, какво представлява то и доколко то може да повлияе на световните икономически, пък и геополитически, геостратегически процеси? Значи, двете сесии, фактически това е вече една традиция в китайския въобще вътрешнополитически живот, но и мястото, откъдето се отправят и посланията към външния свят и съответно се дават възможности да се хармонизират отношенията на Китай с другите страни. И тук бих искал да кажа, че става дума за, да поясним на нашите зрители, става дума за сесия на парламента, годишната парламентарна сесия, казано на български език, използвайки тези нашите понятия, общо китайското събрание на народните представители, еднокамерния парламент, нали, на Китай. И от друга страна, това е на политическия консултативен съвет на политическите партии, а в Китай противно на това, което се знае в нас, освен китайската компартия, има и други няколко партии. Успоредно с това, в него влизат, в този консултативен съвет, влизат също и ръководителите на най-големите обществени организации в Китай. И съответно,
приема се, че докато сесията на народните представители се занимава с въпросите, свързани с проистичащите от Конституцията задачи в административната стратегия на Китай в икономическото му развитие, то Консултативният съвет концентрира своето внимание върху политическите. Сегашните две сесии се наблюдават с един подчертан интерес по една проста причина. Че преди това имаше заседание на Централния комитет и на Политбюро на Китайската компартия и там, между другото, Си Цзипин обяви, че на базата на тези две сесии се подготвя широка система от реформи, които да засегнат както държавното управление на Китай, така и партията като цяло. Кои са те, все още не знаеме. Явно трябва да се изчака, тъй като, между другото, сесията на парламента при тях върви, тече сега все още, но може би трябва да се изчака политическия консултативен съвет, защото на това ниво явно ще се дискутират и всички тези въпроси, свързани с политическата система. А иначе, кое е основното? Основното е, че света очаква да види какъв ще бъде бюджета, проекта за бюджет на Китай за тази бюджетна година, защото тя не е точно календарна, нали? Второто нещо, което е, света очаква успорено с това да види и какви допълнителни промени ще настъпят в управленската система и в, също в поименен план, защото между другото парламента е той, който трябва да одобри както самия Си Цзипин, така разбира се и членовете на правителството и така нататък. И другия момент, който е също много интересен, че в Китай системата на планиране и подготовката на бюджета минава през проектобюджетни визии на всяка една от китайските провинции. На тази база, между другото, на техните визии относно икономическото развитие и научно-техническото, разбира се, в частност, до голяма степен дават основата за общонационалното. Но това вече дава и един ориентир, както на хората от бизнеса, нали, така разбира се и на световните структури в валутно-финансовата и в икономическата сфера, нали, като СТО, като Международния валутен фонд, Световната банка и така нататък, Европейския съюз, разбира се, в частност, да се ориентират в това, което се случва. Любопитното е, аз си направих труда да проследя какви са прогнозите на отделните провинции за тях, като темпове на растеж. Между другото, най-ниското, което дава една от провинциите, е 4,7. Другите пък дават, има и 5,8. Така че на тази база може да се очаква, че някъде средно ще бъде прогнозируемия растеж на китайската икономика, ще бъде някъде около 5,3. Но успорено с тези сухи цифри има, разбира се, и визиите на всяка една от провинциите, кои са приоритетните направления за конкретното развитие, които са ориентири пък за бизнеса. Тук ми се ще да ви попитам, понеже всички сме с, може би, погрешната представа, че Китай е свърхцентрализирана държава, в която центъра в Пекин, в партията, ЦК и така нататък определят всичко свързано с регионите, провинциите и така нататък. Има ли в Китай така, разбиране към проблемите, които регионите имат, особено нали, по не толкова развитите региони, като крайбрежните, ами да речем западните, североизточните и така нататък. Значи, първото, това е също мит, който се опитват често пъти по чисто идеологически причини да насаждат в общественото съзнание, че видите ли, Китай е свръх централизирана държава, политбюро там, тесния кръг е този, който решава. Няма такова нещо. Ето самия факт как се подготвя планирането на Китай и как в рамките на един диалог между отделните провинции и техните интереси се търси, между другото, съвокупния интерес на нацията и на държавата като цяло,
Като разбира се, този интерес не може да се постигне без да се балансират интересите на отделните провинции, приоритетите на отделните провинции. Т.е. това е една огромна, между другото, машина, която работи и която подготвя действително устойчиви на житейските предизвикателства перспективни планове. Нещо повече, тук трябва да се има предвид, че този план, който ще бъде прият сега, практически той до голяма степен определящ по отношение онова, което трябва да постигне Китай в очертания от Си Цзипин междинен хоризонт към 100 годишнината от създаването на Китайската компартия, т.е. на Китайската народна република. Това е 30-та година. Тоест, имаме и междинен хоризонт, който по всяка вероятност ще бъде до голяма степен стикован именно на базата на тази годишният план за развитието на Китай. Другият момент, който също искам веднага да кажа, че тази година и тия две сесии се наблюдават с особен интерес, защото ние имаме 75 години, между другото, от създаването на Китайската народна република. Така че напълно логично е да се очаква, че в този контекст, именно като ориентир пред следващите 25 години до 2049 година, практически да се видят и приоритетните зони на развитие на Китай. И в, разбира се, в частност, интересът е много голям и тъй като двете сесии са мястото, където до голяма степен се обявяват и външнополитическите приоритети на Китай, външнополитическите цели на Китай. До голяма степен там се излагат, преди често пъти да бъдат обвързани в чисто концептуален план в един завършен документ и основополагащите идеи по отношение на китайската външнополитическа стратегия. Като говорим за това дали е централизиран силно Китай или не, има, разбира се, една област, където такова нещо, т.е. може да кажем, че това е така, но то е напълно логично. Това е сферата на отбраната и на сигурността. Но в тази сфера и щатите, и Европа, всички са централизирани. Абсолютно, разбира се. Благодаря ви много за така интересния разказ и анализ за Китайската народна република и въобще по тематика, която така ние рядко чуваме в България за нея и за тези неща. За жалост, да, много малко се знае и този първи том аз бих искал действително, който беше издаден от издателството Изток-Запад, може да бъде не само полезно четиво за тези, всички тези, които се занимават с Китай и като история, и като настояще, но и така също като справочник по отношение на съвременен Китай за всеки един обикновен читател, който има интерес към тази тема. Още повече, че вътре в този том има много подробни данни и за жизнения път на Си Цзипин. Има вътре, между другото, много добре разработен справочен апарат, така че мисля, че бъде едно полезно четиво, но нека да не забравяме, че това е само първия том, а има още три тома, които предстои те първа да се появат. Уверен съм, че интелигентната читателска аудитория в България ще очаква и останалите три тома с нетърпение. Още веднъж благодаря ви много. Благодаря на вас.